прабългарският аул е демонстрационно атрактивен център със старинен вид, който се стопанисва от богатурите. Те са го построили сами, без външно финансиране. Основната идея е посетителите да имат жива връзка с миналото ни, докосвайки се до древната ни история практически. За целта има изградени терени за стрелба с традиционен лък, фехтовка с меч и щит, хвърляне на копия, езда, въртене на бич, експозиция на старинно облекло, въоръжение и други. Бих искал да кажа и това, че базирането на прабългарската школа за оцеляване Багатур на тази територия, в Стара Загора, е изключително патриотично начинание. Във времето, когато духа на нацията не е в най-високата си точка, е нужно всичко това, което те правят, да бъде поздравено и да има изключителни аплаузи за всичко това, което вие работите и този патриотизъм, който насаждате в българите и в младите българи. Входът е изграден от високи дървени кули, след които са разположени бойни прабългарски съоръжения. В отделни секции по интереси в деня на откриването млади батири водеха занимание на най-малките по фехтовка с дървени мечове, хвърляне на копия и стрелба с лък, въртене на бич. В аула ще има график за работа с редовни групи, разделени по възраст и съответно дисциплини за тези, които желаят да навлязат в същината на старинните умения. Ще бъдат организирани свободни открити уроци и курсове по традиционни занаяти, обичаи и владеене на прабългарски оръжия.